Здравейте хора, днес ще играем Dark Souls 3. Четвърта година с играта игра и днес ще започнем. Yes, indeed. It is called Lothric, where the transitory lands of the Lords of Cinder converge. In venturing north, the pilgrims discover the truth of the old words. Забелязвам, че в Dark Souls 3 вече има
това е яко. Thank you.
Супер. Добре, това видео може да е малко по-дълго, понеже не очаквах да се забавя толкова. Някакво грозно.
това беше ужасно. Много съм бавен.
сериозно. Каква е тактиката на този динозавър? Thank you.
вот